Това е нашата утеха, че ние ще живеем завинаги в дома на Господа. Исус Христос казва: истина, истина ви казвам, който вярва в мене, има вечен живот. Така че това е нашата жива надежда, че един ден ще бъдем заедно с Господа, онзи, на комуто служим, според дадената ни Божия благодат. Нека да се изправим пред думите на Божието Слово днес. Прочита ще бъде от посланието на Яков, 4 глава, от 7 до 10 стихове. Яков 4, от 7 до 10. И тъй, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и той ще бяга от вас. Приближавайте се до Бога и ще се приближава и той до вас. Измивайте ръцете си, вие грешни, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Тъжете, ридайте и плачете. Смехът ви нека се обърне в плач и радостта ви в тъга. Смирявайте се пред Господа и той ще ви възвишава. Амин. Нека да се помолим. Господи, заставяйки пред Теб, пред Твоето свято и велико присъствие, ние осъзнаваме колко недостойни сме да се изправим пред Теб. Но и същевременно колко велика е Твоята милост и благост, която си показал към нас. Благодарим Ти за това, че Ти си благоволил да ни избереш преди създанието на света. Ти си благоволил да ни се откриеш посредством Духът и Божието Слово. Ти си благоволил, Господи, да ни простиш прегрешенията, да ни очистиш от всякъде неправда. Ти си благоволил да ни осиновиш. Благодарим Ти, Господи, за тази привилегия. Благодарим Ти за Твоето Слово, чрез което и днес продължаваш да говориш на Твоят народ, на Твоя избран народ, Църквата Христова. Благодарим Ти, Господи, за Духът, който си вложил вътре в нас и чрез който Дух ние викаме Ава, Отче. Благодарим Ти, Господи. Благодарим Ти и поради тази причина, Боже, ние се събираме всяка неделя в този ден, който Ти си осветил и отделил, да Ти се покланяме. Боже, научи ни да Ти се покланяме. И през останалата част от седмицата, и през всичките дни на живота си, Господи, защото знаем, че поклонението е живот. А нашия живот е поклонение. Благодарим Ти, Господи. Благослови всяка една душа, която е прекрачила прага на Твоя дом. Благослови всеки един, който Те търси, Господи. Благослови, утеши, изцерявай, благославяй душите, Господи, защото ние се нуждаем от Тебе. При кого да отидем, Господи, при Тебе намираме думи на вечен живот. Благодарим Ти за това, Господи, отдаваме цялата слава на Тебе. Искаме в живота, Господи, Ти да се изявяваш като Господ, като Спасител. Боже, ние да се смаляваме, а Ти да растеш. Хората да виждат Тебе. Боже, благослови църквата си. Благодаря Ти за всяка една изкупена душа. Благодаря Ти, Господи, че тя е скъпоценна в Твоите очи. За това, че Ти си заплатил със своята скъпоценна, драгоценна кръв на Голгота. Благодарим Ти, Господи. Молим се в името на Исус Христос, който ни научи да казваме всички заедно: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай ни нас днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници.
И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата вовеки. Амин. Нека да вземем своите места. Днес ще поговорим за покаянието. Това е една тема, която е винаги актуална. Защото макар ние, християните, повярвайте в Христос, да сме се покаяли за греховете си, ние все пак, все още грешим. И имаме всеки ден нуждата да изповядаме своите грехове пред Господа. Затова самото покаяние ние можем да го наречем животворно покаяние. Защото Бог е този, който ни води към това. Бог е този, който ни води към покаяние и подбужда грешника към покаяние. Божието Слово казва, че грешника е мъртъв в греховете си спрямо Бога. Той не знае, че е грешник, не знае, че е окаян, защото е мъртъв в греховете си. Но когато Божия Дух, посредством Божието Слово, изобличи грешника, тогава грешника откликва на Божия призив. Покаянието е акт на Божията благодат в Христос, защото само в Христос и в никой друг имаме прощение на греховете ни. Защото само Христос беше разпнат за греховете ни. Само Той възкръсна за наше оправдание. И в посланието на апостол Павел към Ефесяни, 1 глава, 7 стих се казва: в Него имаме изкуплението си чрез кръвта Му, опрощението на престъпленията ни според богатството на Неговата благодат. Нека Бог да ни благослови. Затова ние трябва постоянно да сме благодарни на Бога за това, което Той е направил от нас. За това, че Той ни е съживил чрез Духа Си. За това, че Той ни е направил способни да видим своето окаяно състояние. За това, че Той ни е новородил. Той ни е осветил. Той ни е оправдал. Без покаяние няма прощение. Няма прощение без покаяние на греховете. Господ Исус Христос каза, Той предупреждава юдеите, че ако не се покаят, ще загинат в греховете си. И в Евангелието на Лука, там 13 глава, в 3 и в 5 стих, Той два пъти повтаря фразата: защото ви казвам, че ако не се покаяте, всичките така ще загинете. Припомняки им трагично загиналите галилеяни, чиято кръв Пилат беше смесил с жертвите им. Припомняки им жертвите от Силуанската кула. По принцип ние си казваме, вижте, щом като тези хора загиват по такъв трагичен начин, те са най-грешни от всички. Всички ние си мислим, че сме по-прави и по-святи от другите. Но всъщност всичките сме на едно положение. Всички се грешиха и не заслужава да се прославят от Господа. Всички ние сме грешни. Давид казва, в грях ме зачна майка ми. Така че Исус каза, че всички човеци, ако не се покаят, те ще загинат в греховете си. Заплатата на греха е смърт. Но Божият дар е вечен живот чрез вяра в Господ Исус Христос. Защо? Защото кръвта на Христос ни очиства от всеки грях. Така е записано в 1 Йоанново послание, 1 глава, 7 стих. Всички наши грехове на Голгота Христос понесе на грубия Голготски кръст. Той умря за всички наши грехове. Той ни направи правени, сякаш никога не сме съгрешавали. Това е една такава чудна благодат, която надвишава нашият ум. Исус умира за всички наши минали, настоящи
дори бъдещи грехове. И всичко за това само заради Сина. Защото ако някой е в Христос, се казва, то е ново създание. Старото премина. Ето всичко стана ново. Ние сме нови създания, оправдани, очистени, чрез драгоценната кръв на Христос. Обаче ние лично, всеки един, трябва да изповяда греховете си пред Бога. Не става фамилно. Не. Някои казват, моята майка е християнка, моят баща е християнин, затова и аз съм християнин. Аз съм се родил в православна държава, ние сме православни християни, затова и аз съм християнин. Не, това не ни оправдава. Всеки лично трябва да осъзнае своята греховност, да изповяда пред Бога, да изповяда вяра пред Господа. Това е. Защото който крие престъпленията си, казва Божието Слово, не ще успее. Но който ги изповядва и оставя, ще намери милост. Притчи 28:13. В началото на своето служение, Йоан Кръстител призовава евреите да се покаят. Неговите първи думи бяха: покайте се, понеже наближи небесното царство. Матей, 3 глава, 2 стих. Същото стори и Господ Исус Христос. В началото на своето служение той казваше: покайте се, защото наближи небесното царство. Матей 4:17. Но истинското покаяние трябва да дава своите плодове. Онзи, който истински се покаял, трябва да покаже това чрез живота си. То трябва да бъде видимо, явно, не само на уста. Затова Йоан Кръстител, когато видя, че мнозина от фарисеите и садокеите идваха да се кръстят от него, той им казваше: рожби ехиднини, кой ви предупреди да бягате от идещия гняв? Затова принасите плодове, достойни за покаяние. Така че покаянието има своите плодове. Покаянието има своите белези, по които може да се разпознае в дадения човек. Господ Исус Христос казва: не всеки, който ми казва Господи, Господи, ще влезе в Божието царство, но онзи, който върши волята на Отца ми. И пасажът от Яков, 4 глава, от 7 до 10 стих, той ни показва 6 белега или 6 признака, по които ние можем да разпознаем истинското покаяние, които следват истинското покаяние. Покаяние означава да осъзнаеш греховете си. Означава да ги изповядаш пред Господа като грях и означава да ги изоставиш. Повече да не съгрешаваш. Както Господ Исус Христос каза на блудницата: иди си, но не съгрешавай повече. Покаянието е единственото условие за истинско и пълноценно общение с Бога. Защото без истинско покаяние няма и истинска вяра. Днес в църквите, да, влизат много хора. Тя е църквата отворена за всеки човек. Но трябва да знаете, че в църквата влизат хора, които не познават все още Господа. Все още не са преживели истинско покаяние. Затова ще се молим Божия Дух, именно Той да изобличава чрез Словото Си. И Той да говори на тези люди. Защото да, те имат уши, но не чуват. Имат очи, но не виждат. Защо? Защото човекът е мъртъв в своите грехове. Изобличенията на Яков относно нашите грехове ожилват сърцата ни и ние, подобно на тълпата, събрала се на Петдесятница, казваме: какво да сторим, братя? Какво да сторим? Отговорът е: покайте се. Това е. Покайте се.
Няма друга алтернатива. И повярвайте в благовестието. А благовестието, че Господ Исус Христос умря за греховете ни, биде погребан и в третия ден възкръсна за наше оправдание. В тези три изречения се обобщава благовестието, Евангелието. В този библейски пасаж са описани 6 белега или 6 етапа, които трябва да следват истинското покаяние. Нека да се спрем на всеки един от тях по-отделно. Кои са те? Нека да видим какво казва първата част на 7 стих в 4 глава на Яков. И тъй, казва Яков, покорявайте се на Бога. Първият белег на истинското покаяние, това е покорството. Покорството. Да се покориш на Бога означава да го направиш със сърцето си. Отвътре. С душата си. Защото подчинението някак си е външен акт. Подчинението е само външно и привинно. А покорството, то е вътрешно и от сърце. Невярващият може известно време да се подчинява на някои правила, но всъщност той не го прави със сърцето си. Той го прави някак си външно. Така и в религията. Но онзи, който е новороден посредством Божия дух и Божието слово, той е изобличен за своите грехове. Който е изповядал грехът си пред Бога, той наистина се покорява на Бога и на Неговите заповеди. Това означава, че трябва да му се предоставим изцяло и трябва да го слушаме, да му се покоряваме със сърце, с душа. Божието Слово ни казва, че Исус, като беше малък, той се покоряваше. Той не го правеше само външно, нали? Но той се покоряваше на своите родители. Първо, се казва в Лука 2:51. И той се покоряваше във всичко на своя небесен отец. Също така се казва, че християните трябва да се покоряват на властите, на всяка власт. Защото няма власт, която да не е дадена от Бога. И в Римляни 13:1 се казва, всеки човек да се покорява на властите, които са дадени. Защото няма власт, която да не е от Бога. И колкото власти има, те са отредени от Бога. Днес ние гласуваме за президент. Нека да гласуваме, нали, всички, защото ние сме длъжни да гласуваме. Но искам да ви кажа, че ние се молим за богоугоден президент. Всяка власт е дадена от Бога. И ние трябва да се подчиняваме. Но не всяка власт върши Божията воля. Това е, което ние трябва да запомним. Затова, покорявайки се на властите, ние се покоряваме на Бога. Ние вършим Неговата воля. А и нещо друго. В книгата Посланието на апостол Павел към Ефесяните, там 6 глава, първите 6 стиха. Какво казва там апостол Павел? Деца, покорявайте се на родителите си в Господа, защото това е право или това е угодно нему. Почитай баща си и майка си, което е първата заповед с обещание, за да ти бъде добре и да живееш много години на земята. И вие, бащи, не дразнете децата си и ги възпитавайте в дисциплина и наставление Господне. Слуги, покорявайте се на земните си господари, със страх и трепет, с простота на сърцето си, като на Христа. Виждате ли? Акцента е на сърцето, като на Христа. Не работете само за очи, като за човекоугодници, а като Христови слуги изпълнявайте от душа Божията воля. Така че покорството спрямо властите, покорството на детето спрямо родителя, покорството на подчинение спрямо началника, това е покорство спрямо Бога.
Това е израз на истинско покаяние. По този начин. Наистина, това е един белег, който ни показва на тези, които са около нас, че наистина ние сме преживяли истинско покаяние. Ние го правим със сърце. Не привидно само външно, но със сърце. Ние знаем, че покорявайки се на Бога, а покорявайки се на властите, ние се покоряваме на Бога. Всяка власт е дадена от Господа. На второ място, съпротива. Продължава стихът, апостолът каза, покорявайте се на Бога, но противете се на дявола и той ще бяга от вас. Противете се на дявола! Съпротивата, това е втория белег за истинското покаяние. Ние трябва да бъдем покорни, служители на Бога, но противници на дявола. Той е нашият враг. Той е нашият противник. Да му се съпротивляваме, да му се опълчаме. Защо? Защото Сатана, каза апостол Петър, като рикаеш лъв, обикаля и търси кого да погълне. Сатана е враг на Бога, Сатана е враг и на човека, който е създаден по образ и подобие на Бога. Когато се покоряваме на Бога, ставаме обект. Обект на атаки от страна на Сатана. Нека да му се съпротивляваме. И когато не даваме място на дявола, както казва апостол Павел, в нашите умове, по този начин ние му се съпротивляваме. Бойното поле на битката при нас християните, това е в нашия ум. Там започва. Там дяволът започва да пуска стрелите на съмнението, на неверието. Той ще се опитва да ни изкушава, докато сме на тази земя. Битката продължава. Тогава нека да се опълчим срещу него. Нека да му се съпротивляваме. Да вземем меча на духа, което е Божието Слово, и да го прогоним. Затова трябва да изпълваме сърцата си с Божието Слово. Трябва да се изпълваме с духа. Както призовава и апостол Павел, не се опивайте с вино, следствието на което е разврат, но изпълвайте се с духа. Нека се изпълваме с духа и когато сме пълни с духа, ние ще можем и да се съпротивляваме на дявола. Когато Господ Исус Христос беше изкушаван от Сатана в пустинята, на неговите изкушения, Христос какво отговори? Той отговаряше със Словото. Той казваше, писано е. Нека да припомним този случай в Евангелието от Матей, 4 глава, там от 4 стих надолу. Матей 4:4. Айде от 3 стих. И тъй, изкусителят дойде и му каза, ако си Божий син, заповядай на тези камъни да станат хлябове. А той в отговор каза, писано е, не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божията уста. Тогава дяволът го заведе в святият град, постави го на крилото на храма и му каза, ако си Божий син, хвърли се долу, защото е писано. Ще заповяда на ангелите си за тебе и на ръце ще те вдигат, да не би да удариш о камък ногата си. Виждате ли, дявола изопачава Божието Слово. Но Исус как му отговаря? Исус му рече, писано е още да не изпитваш Господа твоят Бог. Пак го заведе дяволът на една много висока планина. Показа му всичките царства на света и тяхната слава и му каза, всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш. Тогава Исус каза, махни си Сатана, защото е писано на Господа твоя Бог да се покланяш и само на Него да служиш. Тогава дяволът го остави и ето ангели дойдоха и му прислужваха. Слава на Бога! Ето по този начин ние трябва да се опълчаме на Сатана. И той ще бяга от нас.
Затова трябва да се изпълваме всеки ден с Божието Слово, с Божия Дух. На трето място, следващият белег, който разкриваме в този пасаж от посланието на Яков, той се намира в началото на 8 стих. Нека да видим какво казва Божието Слово. Приближавайте се до Бога и ще се приближава и Той до вас. Ако направим една крачка към Господа, Той ще направи 3, казваме го това, като пример. Вземаме го от блудния син. Това, когато той осъзна, че наистина е постъпил зле, той каза, съгреших, ще отида при баща си. И когато баща му видя, че той се връща, той се завтече към него. Това е един преобраз на Бога, който търси грешника. Бог е този, който търси грешника. Стремежа на близост за общение с Бога е белег за истинско покаяние. Кой търси Господа? Онези, които са с чисти ръце, чисти сърца, истински покаяват се човек, търси Бога. Той пребъдва с Бога. Защо? Защото преди това Господ го е намерил. И след това той търси Господа за общение с Него. Който живее под покрива на Всевишния, казва псалмопевица, той ще пребъдва под сянката на Всемогъщия. Когато ние сме част от Божието семейство, когато ние сме част от и живеем под Неговият покрив, ние ще го търсим за общение. За нас ще бъде наслада да идваме на богослужение, да му се покланяме, да четем Божието Слово, да се молим, да общуваме заедно. Как се приближаваме при Бога? Чрез постоянство, чрез Божието Слово, четене на Божието Слово, общо поклонение пред Бога, Господната вечеря, християнското общение, всичко това, тези благодатни дарове, които Господ е оставил на църквата си, посредством тях ние се приближаваме до Господа. Колкото повече се приближаваме до Бога, толкова по-ясно виждаме Неговата святост. И колко повече виждаме Неговата святост, толкова повече виждаме своето недостоинство. Толкова повече усещаме Неговото присъствие, Неговата бащинска любов, Неговата прошка. Общението ни приближава към Господа, а греховете, те ни отдалечават. Когато се грешим, ние се чувстваме гузни. Нас не е страх да отидем на молитва, да застанем на молитва. Но, както Адам. Адам, когато в началото той живееше в едно близко взаимоотношение със своя небесен отец. Той го виждаше очи в лице в лице. Те бяха не само приятели, те бяха като баща и син. Но след като Адам и Ева се грешиха, тази връзка на общение беше прекъсната. Тогава Адам се оплаши. Той се скри. Той не искаше повече да търси лицето на Господа, защото се чувстваше гузен. Грехът беше извършил своето си. Така че грехът е този, който ни отдалечава от Господа. Но общението е това, което ни приближава. Когато изповядаме греховете си, обаче, ние отново възстановяваме връзката на общение с нашия Небесен Отец. Тогава няма го чувството на вина и имаме вярата, че Господ отново прощава нашите грехове. Нашата вяра, нашата увереност в такъв момент се увеличава. Близостта и интимното общение е белег на истинско покаяние. Пребъдването, да живееш под покрива на Всевишния. Затова Господ Исус Христос каза, наповярвайте в Него, юдеи. Ако пребъдвате в Моето учение, вие наистина сте Мои ученици и ще познаете истината и истината ще ви направи
свободни. Така че самият факт, че те търсят Господа, те живеят, това показва, че те наистина са Негови ученици. Белега на ученичеството е именно това – постоянството. Постоянството. Следващия белег на истинското покаяние, това е изповедта. Изповедта в 8 стих, виждаме втората част на 8 стих от 4 глава на Яков. Измивайте ръцете си, вие грешници, и очиствайте сърцата си, вие колебливи. Другият сигурен белег, както видяхме, че сме преживели истинско сърдечно покаяние, е изповедта на нашите грехове. Казвам сърдечно, защото не е само на уста. Яков ни говори за измиване на ръцете и очистване на сърцата. Тук има символика. Ръцете символизират нашите действия, докато сърцата говорят за нашите подбуди, нашите мотиви. Да, някой път правим неща, които на пръв поглед ни изглеждат добри. Но нашите мотиви може да изглеждат, могат да бъдат пък грешни, но мотивите ни може да ги види само Господ. Ние измиваме ръцете си и очистваме сърцата си, когато изповядваме греховете си пред Господа. Когато изповядваме греховете си пред Бога, тогава ние измиваме ръцете си и очистваме сърцата си. Но не обаче като Пилат Понтийски, който изми демонстративно ръцете си и каза, аз съм чист от кръвта на този праведник. Това беше само един ритуал, една показност на невинност, но всъщност в сърцето си нямаше и капка на съжаление или на покаяние. Нека да вземем пример от Давид, който се греши, но след това той се покая. Той се покая, като помоли Бога, като каза, сърце чисто сътвори в мен, о Боже, и постоянен дух обновявай вътре в мен. Съ само на Тебе съгреших. Нали? Това виждаме в този 51-и псалом. Понякога може да действията да ни са правилни, както казахме, а пък мотивите ни да са погрешни. Например, даваме на някого нещо, за да го спечелим на наша страна. Да помогнеш на някой, да дадеш нещо, това е нещо добро. Това е правилно. Но мотивът ще ни бъде грешен тогава, когато го правим с такава егоистична цел. Идваме на църква, това е нещо добро. Но ако мотивът ни е погрешен, тогава това е нещо, което е грешно. Ако идваме на църква само заради ползите, това е нещо, което Господ само вижда. Да, впоследствие то се показва, но Господ само може да види нашите мотиви, нашите сърца. Това ние трябва да изповядаме греховете си. Ако забележим, ако Святия Дух е този, който ни изобличава и забележим нещо такова, ние трябва да изповядаме греховете си пред Господа и да очистваме сърцата си пред Бога. Но и знаем 1 Йоанново послание 1:9, че ако изповядваме греховете си, то е верен и правен да прости греховете ни и да ни очисти от всяка неправда. Нека да бъде на Бога слава. Другото нещо като белег на истинско покаяние в този пасаж от посланието на Яков, го виждаме в 9 стих. Нека да видим какво казва там Божието Слово. Яков 4:9. Каза, тъжете, ридайте и плачете, смехът ви нека се обърне в плач и радостта ви в тъга. Да обичаш Бога и да мразиш греха е белег на истинско покаяние. Омраза към греха.
Яков казва, тъжете, ридайте, плачете. Наистина, човек, когато осъзнае своя грях, той плаче. Случаят с апостол Петър. Когато три пъти се отрече от Господа и когато беше изобличен от думите на Христос, който той преди това му беше казал, Петре, три пъти ще се отречеш от мене преди петела да е пропяла. Петър, след като се отрече и чу гласът на петела, той си спомни Христовите думи и каза, отиди вън и плака горко. Когато Бог ни изобличава чрез духът си, ние скърбим. А скръпта по Бога ни води към спасително покаяние. Така казва Божието Слово. Това не е време за смях, както каза Яков, а време за плач. Когато Давид беше изобличен за грях, той изрази своето покаяние, като казва, жертви по Бога са дух съкрушен и сърце съкрушено и разкаяно, Боже, ти няма да презреш. Псалом 50, 17 стих. Съкрушен дух. Когато човек е съгрешил, неговият дух е съкрушен от мисълта, че той е наранил Божието сърце. Той е наранил ответната страна. Той не се е покорил на Бога. Този факт кара истинския покаял се човек, неговият дух да бъде съкрушен, неговото сърце да бъде разкаяно и съкрушено. И каза такъв, ти няма да презреш. Боже, ти няма да презреш. Сърце съкрушено и разкаяно. Онзи, който мрази греха, има дух съкрушен и сърце разкаяно. Неговото сърце копнее за среща с Бога. Неговото сърце копнее за общение с Бога. Той иска, както казва псалмопевеца, както елен за вода жадува, така и моята душа, Господи, жадува за Тебе. Ето така жадуват душите на тези, които наистина обичат Господа и мразят греха. Такъв човек желая да се оподобява на Бога, макар и да се проваля в своите опити. Но ние знаем, че Господ е започнал това добро дело вътре в нас и Той ще го довърши до край. Ние мразим греха и обичаме Бога. Другият белег на истинско покаяние, ако виждаме в 10 стих от 4 глава на Яков, какво казва там Божието Слово? Смирявайте се пред Господа и Той ще ви възвишава своевременно. Смирявайте се пред Господа. Да осъзнаеш своята греховност, да осъзнаеш своето недостойнство, своята слабост и да отдадеш цялата слава на Господа. Ето това е да смириш себе си пред Господа. Онзи, който е преживял истинско покаяние, само той може да смири себе си пред Бога. Само той може да падне при коленете на Исуса и да каже, аз съгреших. Господи, аз съм виновен. Иначе ще закорави своето сърце, подобно на фараон, който многократно беше изобличаван за своите грехове. Но той привидно уж казваше, че ще пусне Божият народ, но всъщност отново закоряваше сърцето си и отново дигаше своята ръка против Божият народ. Но вижте, смирението е принцип в Божието царство, защото как се казва, че пътят надолу, т.е. смирението, е път нагоре. Това е принцип в Божието царство. Смирението е единственият път, който може да ни изведе нагоре.
Защото казва Божието Слово, Бог на горделивите се противи, а на смирените, дава благодат. Казва Йоан Кръстител на Господ Исус Христос. Аз трябва да се смалявам, а ти да растеш. Ако ние с искрени сърца заставаме пред нозете на Исуса, Той е този, който ще ни възвиси своевременно. И тъй, казва Божието Слово, смирете се под мощната ръка на Бога, за да ви възвиси своевременно. Първо Петрово, 5 глава, 6 стих. И така, истинското покаяние има своите белези, чрез които можем да го разпознаем, защото то изоставя греха и се връща към правдата. Връща се към Бога. Можем ли да дадем един, пример за истински покаял си човек? Веднага се сещам за Захей. Кой беше Захей? Захей беше бирник. И не само бирник. Захей беше началник на бирниците. Той беше богат човек. Но този Захей прояви любопитство и искаше да види Исуса. За този, който може би беше слушал. Той отиде там, където трябваше да мине Исус, обаче поради ниският си ръст не можеше да види поради тълпата, която беше пред него, и той реши да се качи на една черница, на едно дърво. Обаче Исус знаеше предварително за този грешник. Исус дойде на това място и погледна точно нагоре. Нека да видим. Това е записано в 19 глава от Евангелието на Лука. И след това Исус влезе в Ерихон и минаваше през града. И ето един човек на име Захей, който беше началник на бирниците и богат. Искаше да види кой е Исус, но не можеше поради народа, защото беше нисък. И завтече се напред, да се покачи на една черница, за да го види, понеже щеше да мине през онзи път. Исус като дойде на това място, забележете, и погледна нагоре и му рече, ей, Захей, слез скоро, защото днес трябва да престоя в твоя дом. Забелязвате ли какво казва Господ Исус Христос? Когато дойде на това място, той му казва, днес трябва. Исус беше предузнал и избрал този грешник още преди създанието на света. Но сега, на времето, той беше дошло времето да бъде спасен. Днес трябва. Знаете ли, Исус казва, вие не избрахте мен, той казва на своите ученици, но аз избрах вас. Божия избор се пада на онези, които Бог е избрал преди създанието на света. И той избира не поради някаква предузната нещо, че той ще направи. Бог не го беше избрал поради това, че той е видял във времето, че Захей ще се покае. Не, напротив, човек не може да се покае поради това, че той е мъртъв в своите грехове. Но Бог избира по решението на своята воля. Той действа всичко по решението на своята воля, на своята свята воля. Затова той му каза, днес трябва, Захей, задължително е, днес да влезна в твоя дом. Захей още не знаеше какво става, но Исус знаеше. Какво трябваше да стане? Захей трябваше да се покае. Захей трябваше да повярва в Христос. И тогава побърза да слезе и прие го, казва, с радост в 6 стих. Прие го с радост. А на ние, които го приеха, казва Божието Слово, той даде право да се наречат Божи чада. Сиреч на ние, които вярват в Неговото име. Захей
стана Божие дете. Виждаме покаянието на Захей в сърцето, че той се прояви. Ние го виждаме това покаяние наяве. Да, има и фалшиво покаяние, което е само на уста и което не води до промяна. То води само до съжаление. Но Захей се покая искрено. Захей е пример на истинско покаяние. В 8 стих какво казва? Давам половината от имота си. Нека да прочетем 8 стих. Захей стана и рече на Господа: Господи, ето от сега давам половината от имота си на сиромасите. И ако някак си съм ограбил някого, връщам му четверократно. Забелязвате ли действието? Днес. Затова Исус казва: днес стана спасение в този дом. И този е Аврамов син. Да, чрез вяра. И този е Аврамов син. Понеже човешкият син, завършва Божието слово, понеже човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Човешкият син дойде да потърси и да спаси погиналото. Той търси грешниците. Той е този, който ги намира. Той е този, който ги спасява. Той е този, който ги осиновява. Той е този, който ги оправдава, освещава и накрая прославя, както е записано и в посланието на апостол Павел там към римляните. Наистина, той е този, който прави всичко това. Нека Бог да ни благослови и да ни укрепи. Бог е този, който спасява грешника. И така, истинското покаяние се изразява чрез, на първо място, покорство спрямо Бога, на второ място съпротива спрямо дявола, на трето място стремеж към близост с Бога, на четвърто място изповед на греховете, на пето място омраза към греха и на шесто място смирение. О, Боже, прости ми, аз бях заблуден и бях непокорен на Твоето слово. Сега се покаявам пред Тебе, смирен, и Твоята воля избирам отново. Избирам я, защото бях съживен. Запомнете, външното проявление на покаянието може да бъде истинско само тогава, когато идва от сърцето ни, което е ожилено от Божия дух чрез Божието Слово. Нека Бог да ни благослови. Амин. Отче, ние Ти благодарим за това Твое Слово, защото то е истина. Помогни ни, Господи, никога да не забравяме кои сме ние в Христос. Помогни ни, когато паднем, да дойдем при Теб, Господи, източника на вечен живот. Да дойдем и да изповядваме греховете си пред Тебе. Защото единствен Ти можеш да ни простиш. Отново връзката на взаимоотношения между нас да бъде възстановена. Боже, благослови и нашите съграждани, защото знаем, че имаш много люди в този град. Ние не ги знаем кои са, но Ти ги знаеш. И на своето време, Господи, ние се молим Ти да ги привлечеш при себе си. Подобно на Захей. Нас ни помогни да изпълняваме Твоето поръчение, да отидем и да кажем на тези, които са около нас. Молим се в името на Господ Исус Христос, комуто да бъде вечна слава. Амин.